Добро утро от сградата на Народното събрание, зала Запад, разговор за политика с народният представител от Патриотичния фронт Слави Бинев. С него ще си говорим за актуалната тема, която вече така се превръща в гореща, именно мигрантската вълна и как държавата ще се справи с бежанците. Разбира се, в контекста на политическите страсти ще си говорим и за антикорупционният закон. Господин Бинев, добро утро. Добро утро от мен. Как успявате с тази ваша биография, която така е доста цветна в продължение на толкова години да защитите и рейтинга си на човек, който е успял, минал през спорта, бизнеса, евродепутат и сега народен представител? Как? Това е една история. Човек в край на краищата трябва, колкото по-пъстра бъде неговата история, толкова може да бъде в помощ на хората, които имат, които са разнолики. Така че аз мисля, че това човек да има една история, която започва извън парламента, е нещо изключително важно. Мисля, че това трябва да бъде финала на едни много успешни кариери, за да може човек наистина да сподели този опит и да каже на хората как смята, че трябва наистина да се случат нещата. Става въпрос, че през тези 25 години това не е било лесно, защото вие сте като съпротивление на системата и прехода. Да, аз съм бил винаги алфа тестера на демокрацията и това ми е коствало страшно много. Това ми е коствало страшно много, включително, може би, голяма част от недоверието е изработено имало, защото аз съм се опълчвал на системи, които могат да имат страхотни съпротивителни сили. И няма да остава така някакъв там, който си е решил, че нещата трябва да са по друг начин и им пречи, им бърка водата, да го остава да и така намира. Така че това е нещо, но край краища това е цената. И тя трябва да бъде платена. Как си обяснявате тези хора, които се съпротивляват срещу ислямска държава, бягат от собствената си родина и търсят убежище в Европа за бежанците и за бежанската вълна? Въобще, ние готови ли сме с тези миграционни процеси тук в България да посрещнем хора? Вчера правителството казва 500 души, но това не е ли малко закъснял процес? Първо, не става дума за 500 души, става дума за много повече, натрупани през времето, в което стартираха случките в Близкия изток. Първо. Второ, тук не става дума само за бежанци, които бягат наистина от едни страхотни проблеми. Тук става дума и за голяма част икономически емигранти, които се миксират с тях. Това няма система, няма диференциран подход, който да покаже кой кой е. А има и нещо друго. В крайна сметка ние имаме толкова много локални проблеми. Ние не можем да се справим с тях, ще оправяме те първа проблемите на света в момента. Просто най-сериозно, вие виждате, че много по-страни, които имат много по-голяма икономически стабилитет, много по-голяма икономическа стабилност, седат много по-сериозно, имат дори много по-големи икономически ангажименти, да речем, като една Унгария, където Виктор Орбан е заместник-председател на ЕНП. Дори те отказват да се подчинят на емоцията на Европейския съюз. В момента. Трябва да се намери някаква много по... Аз даже не мога да кажа каква трябва да бъде. Между другото, според мен Европа е много по-подготвена по тези въпроси, тъй като това е проблем, който е чисто нов за нас. Ние имаме проблеми с вътрешната сегрегация, много по-големи, отколкото с външни, с бежанци, мигранти и така нататък. Това е нов проблем за нас. Ние нямаме тази готовност. Ние трябва да ни подготвят логистично, трябва да ни подготвят съзнание с административен капацитет, една модерна дума в момента. И най-интересно е наистина, че този административен капацитет липсва съвместно. Може да се вижда дори в усвояването на европейски средства. Но най-много в България се пренебрегват хората с административен капацитет, които не са от твоите. Напротив, изхвърля се някой с административен капацитет, просто защото не ти се заклелва вярност. Неудобните. Да, неудобните. Изключително опасно нещо. Даже скоро говорихме, че в края краща една много голяма част от бюрокрацията не трябва да бъде подменена, защото в нея е инвестирано на базата трябва да има някакъв закон, който да брани, а не който дойде веднага да ги почиства да слага свои хора, които те първо трябва да научават в края краща, дори архитектурата на едно министерство, къде е туалетната природа и къде е. Какво си чак тогава вече да почне да върши нещо? Идеята на Саркози, именно свързана с административен капацитет и това да се приемат бежанци в периферията на Европа, нали? Ние се обиждаме, като казваме периферия. Еми, тук не става дума за обида, ние сме в географската периферия на Европейския съюз. Но всъщност ние първо трябва да покажем повече характер, повече самочувствие в договарянето на тези неща. Това не може да става
тогава, когато не си решил локалните си вътрешни социални проблеми. Ние сме страна с големи такива. Ние сме най-бедната страна в Европейския съюз. За жалост. Казвам го с страхотна мъка на сърцето. По тази причина просто не виждам как от богата Франция ще ни дава такъв на бедна България, как да поемем мигрантите и какво се случва с тях. И смятам, че това е една, може би, една от най-големите помощи, които трябва България да получи. Пък и имайте предвид следното нещо, което вече пък не е голяма добра атестация за нашата страна. Емигрантите не имат главната цел да останат в България. Те се чуят просто как от тук да се изстрелят в икономически по-силните страни. Германия, Дания. Тук най-много, най-вълнуващи за тях са скандинавските страни, защото стандартът, разбира се, е най-висок. И толерантността към различните най-голяма. Добре, използвахте фразата кой кой е и в видеото, което така успяхме да гледаме и в студиото, става въпрос, че зад кой кой е се крие Съединените американски щати и големите корпорации, които всъщност търсят тук пазар. Отправям го въпроса чисто като човек, който се е занимавал с бизнес, има ли такъв тип, тези? Ако говорим за икономически пазар, мисля, че това е битка не само на... Това е битка на всяка голяма страна, в която има традиции за завоеване на пазари. И Великобритания, и Германия, и Франция, и вече и Китай, и да не говорим и Индия, така нататък, се борят за пазари в момента. Тя, това въпрос, е че бежанците като се тук, смисъл се дига европейското потребление на стоки и услуги. Не бих казал, те са, в край края, те разчитат на това да бъдат заредени от социалната система на нашата страна, т.е. дали те са тук или не, парите, които ще бъдат похарчени са точно толкова. Те просто ще бъдат за наша сметка. Така че тук въобще не може да говорим за някакво потребление. Имайте предвид и нещо друго. На границата аз говорих с хора, които няколко пъти ми сигнализират по тези въпроси. Пристигат бежанци с еднакви дънки, с еднакви якита, с еднакво количество пари в джобовете, с еднакви мешки, примерно. Това според вас група ли е? Бежанци ли са? Ясно е, че това е някакво... И две, три... Значи тук трябва много внимателно да бъдат изследвани процеси, защото в край края ще имате предвид, че тук България е нон-тре към една много по-голяма зона, наречена Европейски съюз, където биха могли да се случат много сериозни проблеми. Трябва наистина да бъдем изключително внимателни. Нас ни спасява това, че пак повтарям, което обаче е лоша атестация за нас, че не сме крайна цел. Ние сме предверие. Ние сме варианта, в който да се стигне до Гърция или до някоя друга шенгенска страна, която вече е лесно да можеш да се въртиш в кръга на най-свободния свят. Добре, това, което става с каналджиите, трафика на хора от Средиземно море през Лампедуза, минават от Италия, от всякъде, понеже сега използват топлото време, за да могат и така спокойните води на Средиземно море, за да могат да дойдат тук в Европа, но това не предпоставя ли опасности за националната сигурност? Това, че е по-топло в момента, не означава, че морето е спокойно. Напротив, морето през летните месеци е изключително бурно в някои моменти и за жалост това може да се види в изключително фаталните кадри, които се излучват наляво и надясно. Жертвите, разбира се, няма как. Между другото, аз съм бил на Лампедуза и прекрасно знам какво се случва. Бил съм като част от делегация на Европейския парламент и трябва да ви кажа, че там е наистина, имам чувство, че ще потъне острова. Той се е превърнал в едно место символ, между другото, който трябва просто наистина да бъде видян, за да бъде разбран. Какво видяхте там? Там е наистина гара разпределителна за бежанци. Нали? Просто там е абсолютен вавилон. Нали? Просто говорят с всякакви езици, всякакви хора, всякакви нрави, включително опитват се да въведат и някакъв вътрешен ред в всяка една от общностите, но това са изключително трудни неща. Когато се бориш за живота си, когато не се знае къде е семейството си, където храната е ограничена, където парите са лимитирани, престъпността просто е витая във въздуха, тя даже не чука на вратата. Добре. Тя просто е сред хората. Ще се справиме ли с предизвикателствата по нашата граница, пак Шенген, външна граница? Това трябва да кажат от изпълнителната власт, дали ще се справят. Аз лично наблюдавам процесите и виждам, че има желание за справяне, но до този момент резултатите като че ли не са дефинитивни, не са в полза на изпълнителната власт. И имаше какво да бъде направено, включително и
включително и ограждения, за да могат те да създадат невъзможността за нелегалните имигранти. Всъщност най-големият проблем са нелегалните имигранти. Тези, които няма как да бъдат идентифицирани. Те не могат да се разбере в край краища този човек икономически емигрант ли е, бежанец ли е, политически, въобще какъв е случай с този човек, не мога да се разбере, няма, той не влиза в никакви, по никакъв начин в системите за отчет и да се знае какво може да се очаква от него. Това е най-големият проблем за нашата страна. И тук ние наистина имахме едно голямо изискване към изпълнителната власт, което за жалост към момента не се изпълнява. И смятам, че трябва тона по този въпрос да бъде изключително заострен, тъй като обществото очаква именно това от нас. Да се удари по масата, да се каже какво става, какво правим сега. Това не може да продължава. Ние имахме доскоро огромни проблеми, не казвам, че те са решени, но може би не са вече толкова очевадни и брутални, но ние имахме проблеми с нашата собствена престъпност доскоро. И то такива прести в новата история. А сега изведнъж ние трябва да си ставаме център на внос на такава. Няма как, когато са свършили парите, когато вече ценностите намалени, става дума за оцеляване. Престъпността просто наистина витае в такива моменти сред хората. Много хора, представени в една такава ситуация, свързана с оцеляването, техните жизнени стандарти, жизнени разбирания се снижават страхотно. Добре, да поговорим за това, понеже се говорихме за корупция и за престъпност. Антикорупционният закон ще лови ли хора, които са по високите етажи и са изцапали ръцете си? Ако такава е била целта, трябваше задължително това да бъде назначение, което да бъде утвърдено от парламента и най-вече да бъде предложено от опозицията. Защото тези, които ги удърчи кмъджето в шкембетата, са от изпълнителната власт. Не може човек, който ще следи именно тези процеси, да бъде назначен от тях. Все едно вие да назначите някой, който да ви контролира вас. Как ще стане? Не може да стане. Не ви контролира, правилно, изхвърляте го. Тоест, тук големите съмнения са за това, че ще тръгне един лов на вещици и тази агенция ще бъде използвана за политически и икономически натиск. Или рекет. На непослушните. Ако ми кажат, да, тук първите дела, които ще бъдат разследвани, ще бъдат Мишо Бирата, Ало Танов, нали, проблемите защо съдебната власт изведнъж се обърна обратно и не потвърди решението на съда за осъдителна присъда на Цветанов и така, тогава ще кажа, окей, да. Наистина тия хора искат нещо да направят. Защо от Патриотичен фронт не го подкрепихте? Мотива е, че всеки може да подава анонимни сигнали. Нали, такъв... Това е малък мотив ли? Значи тук, нали, просто това меко казано е сериозно. Виновен до доказване на противното. Светът е точно обратното. Невинен до доказване на противното. Първо. Второ, нали, в крайна краща, България е малка страна. Всеки може да ви каже кои са корумпираните в нея. За да си корумпиран, трябва да имаш достъп до големи средства. На първо место. Значи от тук нататък, а не може да си, да, тези, които именно имат достъп до огромни средства и разпределят огромни средства, да назначават този, който трябва да ги контролира. Естествено, че това ще стане. И тук има страшно много. Юристите се намесиха изключително умело и показаха изключително много точки, по които този закон се конфронтира с намеренията, които трябва да изпълни. Аз мисля, че тук посланиците са изключително подлъгани, защото ние много често приемаме закони, за да угодиме на Европа и после разбираме, че те не само, че не функционират, а и се обръща в обратна посока. Ето, примерно, назначи се, ние знаем, че сме на едно от последните места в света по свобода на словото. Назначиха хора от ведомства, които именно наложиха тази несвободност на медиите. И го направиха на тъмно. Никой не знае къде са, кои са. Аз задавам въпроси в парламента по този въпрос. Министъра не могат да прочете имената им да ги знае. Това не са заявени борци за свобода на словото, не са заявени демократи, защото демократ се ражда или се изгражда, няма значение. Но той има някакъв път, има някаква история. Там ще чуете имена на бюрократи, които свободата на словото за тях е нещо като венерическа болест. Непозната, неясна дума. По една друга тема за еврофондовете. Премиера вчера каза, че в 2016 година ще бъде годината на Северна България. Знаем, това е един от най-бедните региони в Европа и в
И в един от най-бедния. Значи от четирите страни в класацията на Комитета по регионите, последните три места са взети от български региони. Как си обяснявате, че до там настигат еврофондове и значи няма развитие? Ето сега Борисов каза, почнахме с екология, с пречиствателни станции, но не стигат. Тази тема е нова за Борисов, но не е нова за комисията и подкомисията по усвояване на европейски средства. Тя е най-дискутираната. Парите са като водата. Те намират най-прекия път. Когато в едно место няма икономически ангажименти, няма икономическо развитие, там е много трудно да намериш хората. Пак ви казвам, той е свързан с административен капацитет, колкото и да е изтъркана смисъла на тази дума. Просто хората, които трябва да подготвят те неща, са си отишли безвъзвратно от този район. Как да ги върнеш обратно 400 лева заплата? Като, примерно, по фирмите те могат да получават по 2000. Как да ги върнеш? Не е възможно. Необратим процес. Не е необратим процес, но е трудно обратим. Отгоре на всичкото, тук е изключително опасно, защото много от, вие знаете, много от кметовете заради корекциите в момента не смятат да посягат към европейските фондове, защото много от корекциите, които им се налагат, са свръх бюджетите им, особено да говоря за малките общини. Те нямат административен капацитет, те нямат финансовата възможност да го защитят този административен капацитет. Понеже вървим към финал, последно, може ли да се случи нещо положително и наистина 2016 да бъде положително за Северозападна България и за Северна България? Тогава, когато може да се случи нещо положително, тогава, когато ролята на парламента се възстанови, така както е в Европейския съюз. В Европейския парламент, тъй като аз правя тези отлики от как се работи в Европа и как се работи тук. Тук в момента, за жалост, парламентът, след като се избере изпълнителната власт, се превръща в един обслужващ персонал на идеите на управлението. Добре, това е изключително, според мен, недопустимо и парламентът трябва да върне своята функция на контрол и ангажираност към работата на министерството. Добре, благодаря на Слави Бинев, народен представител от Патриотичния фронт за този разговор, политика и всичко това, което в момента съпътства, антикорупционния закон, горещата тема за бежанците и това, че фокусът през 2016 година ще бъде върху Северна България. Дали там ще има еврофондове, ще видим. Административния капацитет явно се оказва пречка. Сега към Милена Яниска и всичко по-интересно в всяка сутрин. И разбира се, новините, които следите на всеки кръгъл час. Останете с програмата на канал 3.